Амин. Отворете Библиите си на Яков, 3 глава. Получавам цялото Яковово послание и днес сме на 3 глава, която е много важна глава в Библията, защото ни говори за силата на езика. Както знаете, прекарах твърде много години от живота си като християнка, без да чуя нито една проповед или поучение върху силата на думите. Нямах представа, че това, което говорих, има някакво влияние върху живота ми. Бях достатъчно умна да осъзная, че понякога казвах неща, ядосващи хората, но не осъзнавах наистина силата на езика. Тук може да има хора и не мога да предположа, че само защото гледате телевизионната програма или някой ви е довел като гост или понеже ходите на църква, че сте учени за силата на думите си. И така, вярвам, че има днес хора тук, които ще си кажат: съвсем нова новина за вас. И определено ще има хора, гледащи ни на екрана, за които това ще е съвсем нова проповед. Нека ви споделя, че Притчи 18:21 гласи: смърт и живот има в силата на езика. Това е много дръзко твърдение. Каквото говорим, съдържа или живот, или смърт за другите. Можем да им помогнем, може да ги нараним, може да ги изградим, може да ги разрушим или да направим същото със себе си. Ще продължа и ще кажа това от сега, защото не искам да го забравя. Едно от най-лошите неща, които някой от нас може някога да направи, е да говори отрицателни неща за себе си със собствената си уста. Много хора казват лоши неща за себе си. О, глупава съм, нищо не мога да свърша добре. Гадняр съм, аз съм това и онова. Каквото и да е. И наистина искам да ви насърча да не го правите. Думите ви имат голяма сила над собствения ви живот. Амин. Трябва да се научим да говорим по начина, по който Бог говори, и не по начина, по който дяволът или светът говорят, но да се научим на Божието Слово и да започнем да говорим съгласно Него. Всъщност, Библията казва, че ядем думите си. Човек трябва да е доволен от думите от устата си, независимо дали са пълни с живот или смърт, защото това приемаме в себе си и с това се храним. И така, мисля, че трябва да сме достатъчно умни да започнем да молим Бог да ни помага всеки ден от живота ни. Всеки ден моля Бог за помощ с устата си. Всеки един ден моля Бог да ми помогне да дисциплинирам устата си. Всеки ден, всеки ден, всеки ден, всеки ден. Защо ли? Никой не може да владее езика си, ако Бог не му помогне. Никой не може. Колко от вас мислят, че май се нуждаете от това днес? Не знам. Искам да се уверя, че говоря на правилната група, разбирате ли? Аз се нуждая от тази проповед за езика, която съм проповядвала стотици пъти. Яков 3:1-10. И ще правя коментари, докато чета. Братя мои, не ставайте мнозина учители, като знаете, че ще приемем по-тежко осъждане. Приемам това сериозно, защото съм библейски учител. Но ако съм честна, мисля, че всички трябва да го приемаме сериозно. Защото ако сте родители, учите децата си. Ако сте, може би, единственият християнин в работата си, вие всъщност учите другите, без дори да знаете, че го правите. Но имах няколко случая в живота си, за щастие преди няколко години, когато казах не много добри неща на други библейски учители. Не обръщах много внимание на това. Но бях казала нещо за един мъж, който се отклоняваше постоянно
и поучението му беше разбъркано. И тогава казах нещо за някой друг, че поучението му не било с голямо помазание. Това бяха два различни случая и двата пъти Бог много сериозно се зае с мен. Ще ви кажа какво се случи в първата ситуация. Минах през период от служението си, когато чувствах, че вече не съм помазана. И както знаете, не правя нещо, кой знае какво, така че ако нямам Божието помазание, тук горе съм загазила много, защото говоря часове наред и трябва да е нещо повече от само мои думи, иначе хората няма да слушат. Така че много завися от Божието помазание. И не съм много сигурна, че всички знаете какво имам предвид, като кажа помазание, но нека го опростя, като ви кажа, че това е Божието присъствие и сила в и над живота ни. Помазанието е изключително важно. И както казах май тази сутрин, един от начините, по които можем да нарушим помазанието в живота си, е като се отнасяме зле с другите, и един от начините да увеличим помазанието в живота си е като сме добри с хората и ходим в любов. Защото помазанието е някак един начин Бог да покаже благоволението си в живота ви. Когато сте помазани, когато Бог ви дава благоволение, врати ще се отворят за вас, които просто напълно ще ви удивляват. Хората ще правят неща за вас и дори няма да разбирате защо правят тези неща за вас, така че наистина трябва да ценим Божието помазание. Когато съм тук горе, това, което правя, въобще не е трудно за мен, защото съм помазана да го правя. Така че ако става трудно, тогава започвам да се притеснявам. Все казвам, ако гледам часовника, за да видя колко дълго трябва да се слушам, тогава значи съм загазила. И обикновено не се затруднявам какво да кажа. Обикновено имам повече неща да кажа, отколкото ми дават като време. И така, минах през този период, когато чувствах, че нямах Божието помазание за себе си в поучението ми. Прибираме се с Дейв след конференцията и казвах на Дейв, че съм си мислила, че съм ужасна, и той казваше: "О, не, това беше наистина добра проповед. Просто ми беше трудно да проповядвам снощи. Не ти личеше. Това ми се случи 3 седмици поред и накрая просто казах, не мога да понасям повече това нещо. Не е наред." И трябва да разбера какво. На следващия ден Дейв дойде при мен и каза: "Молех се за теб и мисля, че Бог ми показа какъв е проблемът." Бих искала да кажа, че бях кротка и покорна и едва се сдържах. Едва се сдържах да чуя какво той има да каже, но веднага станах. Хайде. О, така ли? Мислиш си, че знаеш какъв е проблемът ми? И аз мога да ти кажа някои работи. Това си мислех. На глас казах: "Какво е според теб?" Дейв отвърна: "Нали се сещаш онази нощ, когато говорихме за този и ти каза това и това, и каза името на пастиря?" Рекох му да. Дейв продължи: "Мисля, че проблемът е свързан с това. Не мисля, че Бог иска да го правиш." Веднага скочих: "Ама ти каза същото." Не приемаме помощ много лесно, нали? Ти каза същото. Дейв отвърна: "Аз не съм учител и не съм аз този с проблем." Мисля си: "Ама защо ти нямаш проблем? Защо само аз го имам?" Ето тук в този стих ни се казва, че като учители трябва да поемем повече отговорност. И казвам ви, дори днешното ми поучение граничи с опасност за мен, защото сега трябва още повече да се уверя, че получавам цялата помощ от Бог и че съм много внимателна с думите си. Нека ви споделя нещо. Не казвайте на децата си да правят нещо, което вие не правите. Нека повторя. Не казвайте на децата си да правят нещо, което вие не правите. Не искам просто да казваме неща. Искаме да покажем
на хората как да живеят. Затова някак научих от това важността, която Бог придаваше на това да си държат думите праведни. Не би ли било глупаво да застана тук и да се опитвам да проповядвам благовестието под помазание и после в моя ежедневен живот да говоря всякакви глупости за други хора, да клюкаря, да съм отрицателна и критична и всичко това? Вижте, трябва да живеем това, което говорим. 2 стих. Защото ние всички в много неща грешим. А който не греши в говорене, той е съвършен мъж, способен да обуздае и цялото тяло. Това, казва Яков, че ако стигнем момента, когато можем да владеем езика си, можем да владеем всичко друго в живота си. Амин. Вероятно, ако можем да владеем това, което излиза от устата ни, можем по-добре да владеем това, което слагаме вътре. Благодаря, че някой развълнува тълпата. Ние сме винаги на толкова много диети, все сме загрижени какво влиза в устата ни и сме на диети и диети. Мисля, че трябва да имаме диета за това, което излиза от устата ни. Какво ще кажете за пост с думи за известно време? Амин. 3 стих. Ето ние слагаме юздите в устата на конете, за да ни се покоряват и обръщаме цялото им тяло. Нека помислим за това. Един голям кон тежи около тон. И той може да бъде контролиран с малко парче метал в устата си. Нищо чудно, че апостолът ни казва, че можем да владеем случващото се в живота ни, ако просто обуздаем езика си. Сутринта прочетохме в Яков 1.26, че истинската религия е да обуздаваме езика си. Както казах, може да научим много за себе си, само като се слушаме. Ето и корабите, ако и да са толкова големи и са тласкани от силните ветрове, пак с едно мъничко кормило се обръщат на където желае кормчията. Това не важи за всички кораби, но за един голям презокеански кораб, тежащ около 220 000 тона. Посоката му се контролира от кормило и един мъж или жена, кормчията на този кораб. Яков ни дава тези примери да ни каже, вижте, езикът може да е изключително малък, но има огромно влияние върху живота ни. И мога да ви споделя, че ако можете да приемете Божията благодат да промените думите си, и ако аз мога да приема Божията благодат да променя моите думи, това ще промени живота ни. Това всъщност ще започне да променя и влияе на обстоятелствата ни. Бъдете много внимателни как говорите за проблемите си. Бъдете много внимателни как говорите, когато минавате през изпитания и изкушения. Бъдете много внимателни относно говоренето на отрицателни неща за себе си. Не говорете отрицателни неща за бъдещето си. Не казвайте неща като никога няма да имам нищо, ще има съкращения, вероятно ще ме съкратят, нищо добро не ми се случва. Нека използваме малко здрав разум и наистина да започнем да вярваме това, което Библията казва. Ще съм честна с вас, изучавам това от 40 години. Бог започна да ми дава откровения за силата на думите. Преди да бях чула някой да проповядва върху това чрез домашното ми изучаване и все още вярвам, че не го разбирам напълно. Колко силни са думите ни. Не ме е грижа дали сте го чули 500 пъти. От помощ ще ви е да сте тук днес, защото всеки път, когато чуваме това отново и отново, ни помага да внимаваме поне за няколко дена. Амин. И тогава Бог може да дойде и да ни даде друг урок. Не е ли чудесно, че с думи можем да променим деня на някого? Помислете каква сила имате в устата си. Можете да привдигнете някого. Казвала съм неща на хора, просто малки неща,
И съм чувала да казват: ти направи деня ми хубав. Това е удивително, като се замислим. Но по същия начин може да разрушим нечий ден, като му кажем нещо лошо. Искам Бог да употребява устата ми, не искам дяволът да я използва. Така и езикът е малка част от тялото, но много се хвали. Ето съвсем малко огън, а колко много дърва запалва. Вижте, добре запознати сме с горските пожари. Как милиони акри гори могат да бъдат унищожени и изгорени, заедно с куп домове. И много често това започва от една малка искра. Една кибритена клечка, която някой хвърля в гората, или малка искра от огън, която ще изгори цяла една гора. Не мисля, че осъзнаваме понякога проблемите, които причиняваме с устите си. Нека помислим малко за това. Езикът често се използва, за да хули Бога и да наранява нашия ближен човек. Той е в дъното на повечето разпри в църквата. Колко от вас знаят какво е разпра? Това е каране, несъгласие, нажежен спор и ядосано скрито настроение. Как можем да очакваме да имаме Божието помазание в църквите си, ако ще бъдем част от клюкаренето за всичко случващо се? Ако наистина не ви харесва къде сте и сте толкова нещастни, тогава може би трябва да отидете другаде, а не да останете там и да създавате проблеми. Езикът е коренът на повечето разпри по света. Взаимоотношения прекъсват заради него. Работи се губят заради него. Възможности се губят заради него. И пак, той е един от най-малките органи в тялото ни. Ще е много мъдро от наша страна да разсъдим над всичко, което Яков ни казва за езика. 6 стих. А езикът е огън, цял свят от нечестие. Между нашите телесни части езикът е, който заразява цялото тяло и запалва колелото на живота ни. Езикът ни може да започне много неща, добри или лоши, а сам той се запалва от пъкъла, защото всякакъв вид зверове, птици, влечуги и морски животни се укротяват и са били укротени от човечеството, но езика никой човек не може да укроти. Буйно зло е, пълен е със смъртоносна отрова. С него благославяме Господа и Отца и с него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. И още един стих. От същите уста излизат благословение и проклятие. Братя мои, това не трябва да бъде така. Ето 2 стиха, с които се моля почти всеки ден. Изповядвам тези стихове и се моля с тях и ще ги споделя с вас, за да ви насърча да правите същото. Първият е Псалом 141, 3. Цар Давид се моли: Господи, постави стража на устата ми, пази вратата на устните ми. Така че просто казвам: Боже, постави стража на устата ми, за да не ти съгреша с езика си, защото знам, че ако не ми помогнеш, няма да стигна далеч в този ден, преди да кажа нещо, което не бива. Някой да каже амин или о, аз или нещо. И Псалом 19:14. Думите на устата ми и размишленията на сърцето ми нека бъдат угодни пред Тебе, Господи, канара моя и избавителю мой. Не мисля, че трябва просто да се опитваме да спрем да говорим грешни неща. Ако съм честна, мисля, че трябва да се фокусираме повече върху казването на правилните неща, защото ако се фокусираме върху доброто, злото няма да намери място да се намести в живота ни. Мисля, че твърде често чуваме такива проповеди и се фокусираме върху отрицателното. Ще се опитвам да не правя това и да не правя онова, ще се опитам да не правя третото. Но ако съм честна, най-добрият начин да не казваме грешни неща е като просто държим устата си пълна с положителни неща. Може би сте ме чували да го споделям преди, но имах толкова много проблеми в живота си. И Бог започна да се занимава с мен. Отделно от поученията, които слушах, и се занимаваше с мен за това, че бях просто много отрицателна. Имах много отрицателно детство.
израснах около отрицателни хора и това беше заучено поведение при мен. Някак имах отношението, но ако не очакваш нещо добро да се случи, няма да се разочароваш, когато не се случи. Колко от вас сте израснали в отрицателна атмосфера, където все сте слушали много отрицателни думи и оплакване и мърморене? Разбирам какво е да стигнете оттам до мястото, където ще бъдете. Хората, които са имали положителни родители, които са ги назидавали, насърчавали и изграждали и са говорили добри неща за тях, нямате представа какво благословение е това в живота ви. И трябва да им благодарите всеки ден, че са отделили времето да ви накарат да се чувствате добре за себе си. Но аз бях много отрицателен човек и Бог започна да се занимава с мен да не бъда така отрицателна. Няколко месеца минаха и не виждах никакви големи промени в живота си. Все още имах много проблеми и отидох при Господ да му се оплача, че не действа достатъчно бързо. Мислех, че си върша своята задача, той не изпълнява своята част от сделката и така. Боже, наистина се опитвам от дълго време да не съм отрицателна. Не казвам отрицателни неща и нищо не се е променило в обстоятелствата ми. Следващото нещо, което дойде в сърцето ми е: ти спря да бъдеш отрицателна, но не си започнала да говориш нищо положително още. Виждате ли, не става дума да не вършите грешното нещо, но да го замените с правилното. И така, не знаех дори как да го правя, но си направих списък с изповеди. Имаше 65. И тях може всъщност да ги намерите в книга, която писах за силата на думите, и всичките бяха подкрепени с писанията. Отделих времето да се уверя, че имам стих за тях, защото няма да получавам онова благовестие, наречено «назови го, изискай го». Не мисля, че можете да бъдете милионери, само защото обикаляте и повтаряте «аз съм милионер, аз съм милионер». Това ви праща към безсмислени неща, но определено може да имаме това, което Бог казва, че може да имаме, ако влезем в съгласие с Бог. Вярвате ли това? Можем да имаме това, което Бог казва, че можем да имаме, ако влезем в съгласие с Бог. Как могат двама да вървят заедно, ако не се съгласят? Не можем да имаме добро ходене с Бог, ако постоянно сме несъгласни със Словото и обещанията Му. Така че не обикалям да повтарям неща, като никога няма да имам достатъчно пари. Повтарям, моят Бог посреща всичките ми нужди според богатствата си в слава в Христос Исус. Амин. Не казвам, навън има грип, сигурно ще го хвана. Казвам, изцелена съм от всичките ми болести и Исус ме изцели с Неговите рани. Ще съм честна. Ако залепим касетка за запис върху ни, не е нужно дори да довърша това изречение, нали? Знаете точно на къде бия. Защото толкова сме свикнали че половината време не знаем дори какво казваме и ако отделим един ден да се върнем назад и да преслушаме казаното от нас, ще си кажем: нищо чудно, че животът ми е пълна каша. Тревожа се за децата си. Страхувам се, че ще почнат да взимат наркотици. Страхувам се, че дъщерите ми ще забременеят. Страхувам се. Не е нужно да казваме такива неща. Това са точно нещата, които врагът иска да вложи в умовете ни и той иска да ги говорим с устата си, за да го вземе и да направи нещо с него. Защо ли? Думите съдържат сила. Бог сътвори света с думи. С думи. Така че думите имат много сила в себе си. Направих този списък изповеди и когато започнах да ги изповядвам 2 пъти дневно, нито едно от нещата, които говорех, не беше действителност в живота ми. Нито едно. И днес всяко едно от тях е факт и действителност в живота ми. Всяко едно. Съпругът ми има списък с изповеди, които прави. Ако започнем да казваме това, което Бог казва, ще получим повече свръхестествена помощ в живота си, отколкото можем да си представим. Не дейте просто да спирате да говорите грешното нещо, започнете да говорите правилното. Думите ни са много могъщи и те влияят на живота ни повече, отколкото вероятно съзнаваме. Научаването да съгласуваме думите ни с истината на Божието Слово е път към по-победоносен живот.